до първия мосток. За в момента го връзват. Ако се качи жив, ще е добре. Тогава да се пусна тази снимка. Така. Значи, понеже си с главата надолу, този карабинер започва да идва от краката ти към лицето ти. Постепенно хващаш го карабинера, когато вече е успокоена ситуацията, за да се покриеш ръцете. Идваш, каркаш, работиш с две ръце, Аз в момента му правя клипче. Тогава разперваш ръцете си, защото не може да чуе. Това е знак за хората, че си проверката е нужна. Тук да видиш, че се чуваш тракта от тази карабина. Много важно нещо е по време на скока и по време, когато те връща ластика нагоре-надолу, да се стремиш да си далеч от ластика. Да се приближи към тебе няма да го хващаш, няма да го направиш. Добре, няма да играеш кючек долу. Да, защото нали виж какви рискове са. Също са рискове. Ще проверим? Да, сега. Я искам аз. Раз, два, три! Ево. Ево, братле! Това беше скок. Да бе, трябва да се е хванал. Сега продължавам да го снимам. Въпреки, че нищо не виждам, но... Дай малко да държиш. Ето го бе на ръката си. Айде да го страни, пак се снимам. Тука? Да.